Само ще го бутиш. Ето готово, сега е на видео. Да, да. Кажи нещо. В култика е. Питай, мать. Питай. Ето ти снимай се. Да, да. Влизаш, там и се снимай. Кажи го на ръката. На ръката го сложи, че не го отървежда. А? Айде скай, че аз ще го подам. Добре, айде че... Да не го щупиш, че няма да, да ти поговаря, докато си жив. Това ми е любимото апарат, че не че. Айде, скачай. Аз съм тук. Давай. Сега на видео, не? Давай на видео. Каквото си ми го направили? Вие сте го случили на видео, аз не съм. На Джеф на видео сте, нали? Какъв въздух има е? Къде се стура, е? Не се стура. Да? Не се стура. Не се стура? Не се стура, да. Е. Да. На! Малкото копче си, а? Малкото копче не си си. А, бялото. Е си? Да. Е си, нали? Да. Е.